И още една възможност за професионална реализация в армията. Клуб "Приятели на армията" в Габровската професионална техническа гимназия събира ученици с интерес към военното дело. Той е основан преди 3 години и днес в него членуват близо 30 възпитаници на училището. С какво ги привлича армията и виждат ли бъдещето си в униформа, разказва репортерът Ралица Маринова и операторът Тихомир Стоичков. 12-класникът Денис Иванов е командир на отряда. Членува в клуба от основаването му. Признава, че там го отвел патриотизмът му и интереса към физическата активност. На какво те възпитава, на какво те учи участието ти в този клуб? На дисциплина, самоуважение, патриотизъм и най-вече уважение към по-възрастните и към иерархичната структура. Михаил Кънчев определя записването си в клуба като едно от най-добрите му решения досега. Този клуб ми носи радост и гордост, също и отговорност. Гриженето за тази униформа не е толкова трудно, но пак носи отговорност, което е главното чувство в цялата ситуация. И от други училища са ме питали за този клуб и какво е всъщност нашата дейност и аз всеки път им разказвам с удоволствие. Сред приятелите на армията не липсват и момичета. Теодора е едно от тях. Последвала примера на брат си, който се обучава в Националния военен университет в Велико Търново. Аз от малка си мечтая да вляза във военните сили на България, да служа за родината и да помагам на хората. Трудно е, не мога да отрека. Коства много тренировки, много физическа подготовка, много концентрация. Не е лесно, със сигурност. И тримата виждат бъдещето си в българската армия и са се насочили към различни военни университети. И навярно ще осъществят амбицията си, тъй като клубът се откроява от останалите подобни в страната с това, че дава пълна начална военна подготовка. Този клуб е много по-специален, тъй като чрез тези ученици, които вие наблюдавахте техните умения, се проведоха експериментални начални военни обучения, включително и полево, включително и строева подготовка и дори огнева подготовка. Тези ученици имат пълен обем от знания по начална военна подготовка. Основно изискване към членуващите в клуба ученици е високият успех и, разбира се, дисциплината. Ръководството на гимназията предвижда да въведе и нова специалност, свързана с военното дело. За да удовлетворим големия интерес, който имаме към развитие на дейности, свързани с началното военно обучение, предвиждаме въвеждане на нова професия, обучение по професията безпилотни летателни апарати, като ще доразвим това обучение с въвеждане на иновативно обучение в униформени паралелки. Очаква се новата специалност да бъде въведена от учебната 2027-2028 година. Голям интерес предизвика ученическият мини-турнир "Приятели на българската армия". Над 120 ученици от Пловдив, Карлово, Сопот, Хисаря, Ямбол, Казанлък, Габрово, Трявна, Вършец, Георги Дамяново и Брезово, разпределени в 23 отбора, взеха участие в надпреварата. Младите състезатели премериха сили на специално изградена полоса с елементи от военен многобой. Ученици от клуб "Приятели на българската армия" демонстрираха и завидни умения по строева подготовка. Две крачки напред! Марш! Приключва с построяването всякаква поправка на униформата. След като застанем в редица, повече никой не мърда. Само изпълнява командите на командващия офицер отпред. Така ли е? Така ли е? Вие? Старши кадет Кудрова, първа. Здравейте. Вие? Кадет Таша. Здравейте. Вие? Кадет Стоянова. Здравейте. Отрима, преброй се! Втори. Трети! Първи. Втори. Виждате, че когато блокът се движи, всяко изключение от правилното движение влияе на целия блок. Това е първият принцип във въоръжените сили. Ако сте гледали тримата мускетари, там какъв е девизът? Един за всички, всички за един.
Когато един в строя подскача, строя не изглежда добре. Това е първият принцип, който трябва да запомните. Всички ще се подкрепяте заедно. Защото сега сте в строй, после ще изпълнявате съвместна задача някъде, където най-слабото звено определя силата на системата. Строя ще бъде най-слаб с този човек, който е най-слабия строя. Тоест не трябва да има слаби хора. Габрово беше поредната спирка от 7-та въздушна обиколка на България, най-голямото национално авиационно събитие, което събира заедно сдруженията от сектора. Гостите имаха възможността да се запознаят отблизо с различни образци самолети от свръхлеката авиация, да научат основните принципи на управлението и на летенето. И сега усещам онази тръпка, която видях в едно от децата, което каза, това е най-щастливия ми ден. Младежите по този начин се приобщават към авиацията. И ние с тези полети създаваме в тях едно чувство, че един ден и те ще последват своята мечта да летят в небето. Това са младежи, които ще бъдат бъдещи инженери, логистици, ръководители на полети и пилоти. Те са развълнувани и ги виждам с каква страст се отправят към самолета. Инициативата предизвика голям интерес сред младежите от региона, които след теоретичните занятия имаха привилегията да усетят лично тръпката от летенето и дори за кратко да поемат управлението на самолетите. Аз успях да полетя днес, от което съм много радостен и доволен, защото е просто уникално усещане да летиш в такъв самолет, отблизо да се запознаеш с нещата. Доведе ме желанието. Аз много харесвам авиацията и много ми хареса всичко. Смятам, че такива събития по-често трябва да се правят, за да могат да образуват младите и да им покажат колко невероятна е военната професия. Естествено, замислил съм се за военна професия. Може би за момента съм най-решен да отида в Великотърновския военен университет и да следвам разузнаване. Курсанти от Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски в Долна Митрополия изнесоха лекции за кариерно ориентиране на младежите с интерес към военната професия. Те разясниха възможностите за обучение и развитие на авиационните кадри в българската армия. Нашата роля днес е да представим Висше военно-въздушно училище Георги Бенковски и да покажем на нашите бъдещи колеги и съкурсанти какво можем да им предоставим като възможности за образование, за развитие в авиацията. Висшето военно-въздушно училище предлага възможно най-добрите условия в България за развитие в авиацията, както за военната среда, така и за цивилната среда. И че нашето ниво е абсолютно свързано с всички европейски стандарти и имаме всякакви сертификати за обучение на абсолютно всички специалности, дали инженери, дали пилоти. Приятели на българската армия бяха организирали за гостите демонстрации на учебно въоръжение и боеприпаси, практически упражнения с автомат и строеви техники, а на специален щанд бяха показани различни образци безпилотни летателни апарати, ударни и разузнавателни дронове.